Здравейте всички! Добре дошли на епизод номер 10 на нашата поредица с българският национален отбор. Сега, този епизод може би ще бъде най-много решаващ. Искам да ви питам преди да съм започнал с каквото и да било. Сега ще ви кажа и състава, тъй като след този епизод реално свършват квалификациите за световното и мисля, че има Лига на нациите отново. Въпросът ми е, искате ли да продължат тази поредица или искате да започна някоя друга, ако евентуално искате да започне някоя друга, коментирайте може би с отбора, с който искате да започна. Мен би ми било приятно да започна от българската лига. Няма значение дали е А или Б група. Имам идеи за поредица. Евентуално искам и тази. Чуш, че дори все не знам как. Не знам как ще завършат тези три двубоя и спрямо тях вече да си направя сметка дали искам да продължа или не, но аз искам да продължа, защото още някакси не сме постигнали това, което искам, не знам. Но все пак сега ще видим какво се случва. Холандия, Швеция, Монтенегро, състава Его. Малко промени има. Отзаде мисля, че няма никой, освен мисля, че Виктор Попов го няма, Иван Турицов, Янис Карабелов, Бирсент Карагенес, Спас Делев, мисля, че Димитър Илиев го няма също. Не го викнах просто. Димитър Илиев не го извиках, Спас Делев е тук, да, не го извиках, Божидар Краев не го извиках също и кой беше другия, мисля, че беше, ще ви изложа, Халф беше, но в момента Георги Костадинов или не съм сигурен точно, но да, с този състав ще атакуваме тези три двубоя. Преслав Бруков е в много добра форма в клубния отбор, надявам се да мога да направим нещо и тук сега срещу тези три отбора, но ще видим. Да, като цяло да. Се върна, когато е мача с Холандия. Така, ето го. И състава, с който ще излезем. 4-4-2. По-така, ще опитаме атакуващо, тъй като не виждам смисъл да... не виждам смисъл да се защитаваме, защото те, като се защитаваме, ще ни бият. Аз съм убеден, аз на FM не мога да играя защитен такъв контратакуващ стил. Просто понякога ми се получава, но повечето пъти не ми се получава. Затова просто предпочитам да ги атакуваме и като реално да се надяваме да мога вкараме повече от тях. Започваме с Страхил Попов, Валентин Антов, Божиков, Недялков, Минчев, Мартин Минчев е това, Ивайло Чочев, Доминик Янков, Кирил Десполов, Андрей Гълбинов и Преслав Бруков, гордол с най-доброто, с което разполагаме. На резерва скамейка имаме някакви играчи да се опитваме да обръщаме матч, но да, като цяло нека да видим какво ще случи. На Йохан Кройф Арена нашите момчета няма какво да губят. С 8 точки сме, имаме 3 тежки матчове, не много, но Холандия и Швеция ще са доста тежки, предвид, че ще видим всяко ще стане тук. От този мач зависи много всъщност. Като цяло няма какво да ги притеснявам момчета. Гълбинов не знам защо, просто не ми харесва напоследък. Скипваме го това и се надяваме на най-хубавото вече, защото всъщност да. Тъй като в паска Майрон Бладо, спасяване на Пламен Илиев. Добре. Даже не го знам на това как му се... не, това беше Вайналдум, аз мислих, че е ония другия Виндал, не знам как се връзва с това име, на левия имбек, хафбек, уингбек, какъвто идея бек, селски бек, не знам. Гертруида, този за първ път го чувам, но тук натискат много жестоко, без фал, добре. Айде сега, момчета. Оф, боже господи. Гълбинов, ако не направи нищо, просто след тия квалификации повече няма го викнат, той е на 32. Това е последния му цикъл да направи нещо. Миналите два мача игра хубаво, но сега играе като селен. Супер недоволен съм от него. Отново някакви... такъв... той е... не е много подвижен.
аз се едно го урчасах да ева. Доста неподвижен. Аз тук, що днеска гледах на мачове на националите с Франция. Аз и трите ги гледах, и с Словакия, и с Русия, и с Франция. Но като цяло имаме доста още да работим, но играе по-добре, отколкото преди, като че ли, така ми се струва на мен. Поне така виждам аз сега, че не мога да се мерим с такива отбори като Холандия, Франция, виждате 25-та минута, 2 на 0. Просто няма какво да се случи тук. Прекалено добри са за нас. Кирил Десполов с шанс тук да направим нещо. Не, най-много да стане контратака и 3 на 1. Да. Да, 3 на 0, извинявам се. Да, 3 на 1, ако е добре, Антов се справя. Галбинов. Интересно. Добре. Доста интересно бих казал. Ще вкарам Тунисов Юрданов второто по време, просто защото ще се опитам да ги запазя с надеждата, че ще вземем мача с Швеция и... Не знам. Владо, те си наразиграват. 3 на 0 в 300 минута. Няма какво да направя, момчета. Прекалено добри са играчите на Холандия. Тук не е като в клубните отбори, когато имаш една разработена тактика, да знаеш, че в смисъл твоите играчи са работили над нея и знаят какво искаш от тях. Десподов ще центрира. Не, нищо няма да стане тук. Дано не стане 4 на 0. Десподов. Пробва го къде ли не. Не му се получава и на него. Антов тук мисля, че трябва да е това. Да. Не, просто няма как да стане. Момчета, те са прекалено добри и когато се правят такива грешки. Нямаме просто. За жалост. Явно класата нямаме, за да се борим с Холандия. Сега какво да им кажа? Това да им кажа. Каквото и да им кажа, те момчета тренирано по времето. Не са много нещата, които мога да кажеш, но доста съм разочарован от... Мисля, че така ще по-добре. Доста съм разочарован от и като цяло и от Кирил Десподов, така че ще направя промени, за да се опитам да ги запазя за следващия матч. Що бъде по-така свежички, но... като цяло. Тя е квалификация много лошо. Още мачовете с Азербайджан, които загубихме. Там също с един го загубихме, ми стана много тъпо, тъй като мислех, че би трябвало, оф, Боже Господи, би трябвало да вземе поне по-така наше ниво изглеждаше Азербайджан. Ама нещо не се получи. Те си променят схемата, опитват се някакви нови работи и аз ще се опитам да запазя Ивайло Чочев и Доминик Янков. Да се опитаме да ги... Мемфис Депай, той даже не е играл. Мисля, че не започна титуляр. Е, сега се появи. Леле мале. Каква широчина? Не, имат. Определено имат много хубави. Те винаги в Холандия са имали класни играчи. Може би сегашната генерация им е най-слабата. От доста време насам. Ама като се че имат Деврай, Делихт, Аке, Блинд, Върджил Ван Дайк, Вайналдум, Депай. И да, не им е толкова слаба, като се замисля, но да. Не правете глупости. Добре. Имат. Да, Франки Де Йонг също. Дони Ван Дебейк. Много хубави, класни играчи, но все пак опитваме се да се противопоставим 5 на 0. Много лошо, аз те мога да ме уволнят след това матч, аз не знам за какво става въпрос, но ако ме уволнят, то това ще е просто и края на поредицата, тъй като не виждам като цяло друга алтернатива. 5 на 0. Леле мале. Леле мале. Еми, не съм щастлив, момчета.
Еми, ето е лошата новина. За жалост, приключихме с участието си в... тъй като не мога да се класираме, имаме 9 точки разлика с Черна гора. Ето едни Черна гора, които Черна гора имат играчи в Атлетико Мадрид. Определено имат по-добри играчи от нас, но няма как. Просто трябва да се гради. Имат доста добри играчи, но явно не е било описано. Ще дойде нашето време, има време, са казали хората. Така, ето го и състава срещу Швеция с тотално променен състав. Само Недялков остава, Антов и Боруков мисля, че ще останат. Всичко друго съм променил. Да им дадем шанси на тия момчета да поиграят. Като цяло... да, знам, че Божиков е баднат. Исках да го изкарам, ама явно съм изкарал някой друг. Да. Сега ще видим. Второто по време ще си направим някакви... Тук, Боже господи. Ще си направим някакви изводи от този матч, тъй като това е последният домакински матч от този квалификационен цикъл. Дано да успеем следващия да се представим по-добре. Сега няма какво да кажа, от мен което зависи, смисъл аз опитвам, но реално може би толкова си можем. Поне да завършим с... на последно място няма да завършим, но с примерно някакви 1-2 хубави резултати ще е много хубаво. Защото много близко мина тук. Защото публиката, поне за зарадване, те не че има много, но все пак. Те и тук ни натискат. Колосевски, той става ужасяващо добър на този FM. Става един от най-добрите играчи в света. Не знам колко потенциал са му дали, обаче много добър. Маркос Берг. Лошо. Тук много хубаво разиграят. Колосевски, Куейзон. Да, беше ясно. Много, много лошо. Просто нещо не се получава. Може би нямаме изпълнителите за тази схема, може би нямаме късмет, не знам. Петко Христов и Антов, надеждите. О, какъв пас, Тонислав Йорданов, един из вратаря, опита се да го прехвърли. Добре, хубаво. Поне някакъв опит. Реално тук имахме за гол. Давайте, момчета. Натискайте. Много скучно първо по време. Те реално имаха един удар и успяха да вкарат. Което не означава много, но все пак. Айде, айде да видим. Йомов никак го няма. Мирсент Карагерен. Не, няма да е той. Мартин Минчев. Да разведрим малко обстановката по крилата. Да видим Десподов ще могат ли да направят нещо с Георги Минчев. С Мартин Минчев. Георги Минчев за жалост не се развива толкова добре на играта, тъй като нещо, имаше май някаква контузия, не съм сигурен. Антов, защо бе човек? Аре, не можахме да се преборим тук с тях. 8, добре, Тодор Неделев. Чисти на посоки, а имаме play out of defense, няма значение. Аре сега, Десподов, сега е шанса. Открива се доста периметър пред Десподов. Какво ще направи? Хубав пробив. Майко. Ми това беше може би най-хубавото нещо, което съм виждал Деспол в последните 5 мача. Дето е играл за националния. И в реалния живот даже му да кажа, тъй като той е доста зле. Лично аз не съм много доволен. Нека да видим какво мога да направим. Нека да видим. Сега, кой ще центрира? Тодор Неделев.
Недялков се бори там. Хубав пас, Кирил Десподов. Добре. Добре. Поне един на един. Доволно. Много добре. Много, много добре. Сега. Тук не знам какво се случва. Пряк свободен удар. Тодор Неделев. Шанс да направи нещо магическо. Не можа. Селиграда, всъщност. Какво повече има? Като цяло мисля, че ги надиграхме, но... Мартин Минчев. Не, без такива глупости. Добре. Янис. Ех. Добре, момчета, хвърляме се. Последните минути да видим. Петко Христов. С ужасяващо. Защо? Просто не разбирам. И сега ще ни вкарат. Не, много фрай, хубаво спасяване. Защо? Не мога да разбера просто на какво се дължи това, тъй като не играем зле. Просто не мога да вкараме явно. Доминик Янков, свеж. Аре сега, момчета. Сега е момента. За апартамента. Ама не, явно. 5-минутно продължение. Янис не прави. О, Боже Господи. Типичен български стил. Ще направим най-голямата глупост в последните минути. Няма. Имахме 5 удара във вратата и не мога да вкараме. А те от 2 вкарват и един на един. В смисъл, не е лош резултат, обаче аз не съм доволен изобщо. Така, ето го и състава за последния двубой, който ще бъде с Черна гора. Ще опитаме да го играеме с ето състав. Попов, Страхил Попов се връща, само отсъства Валентин Антов от нали, тези, които играха мача с Холандия. Малко така легче ще променим схемата, да видим някакъв ефект дали ще има, като се опитаме да свържем по-добре халфата линия с нападателите, тъй като не че не създаваме шансове, но просто нещо някакси не можем да ги свършим, не можем да ги довършим атаките. Сега гости сме на Черна гора, които са втори в групата и ще играят плейоф за световното първенство. Далеч сме от тях, но и групата си беше малко трудна. В смисъл, те всички ще бъдат такива и за напред, но те не са лош отбор, Черна гора. Нека да видим. Аз мислех, че са отгоре-долу една ниша с нас, но явно не са. Явно са по-добри, щом са на второ място. Мога да кажа само Евала и да им пожелая успех на плейофите там. Не знам какво ще направят Мартин Минчев. Добре. Окей. Интересно. Опитаха се нещо тук в началните минути. Хикса с Швеция не беше лош резултат. Ако топ като цяло нямаше за какво да се борим, но ще да е хубаво да завършим просто с победа. Но все пак. Нека да видим тук какво ще се случи. Имах предвид последния домакински матч да бъде победа, но и няма да излезе и този последен матч, който реално е последен матч от този цикъл на квалификациите да бъде победа. А Швеция 3 на 0 срещу Лихтенщайн. Ето че дори едни от играчи от Монтенегро, смисъл едни от Монтенегро, едни Черна гора, изнасят отзад. Всеки отбор вече се опитва да играе с изнасяне на топката отзад. Преслав Буруков, добре. Не успяхме да материализираме този шанс. Отново обаче, ето. Отново имаме XG 1 гол, което означава, че се expected goals. Това са ни, тъй като явно имаме доста опасни удари и според играта трябва да водим или да сме вкарали поне един гол до сега. Обаче нещо не можем да вкараме този гол. Аре сега Десподов, центриране, Вукчевич чисти, Кристиян Димитров, сега контратака за Черна гора. Савичевич, не правете само дуспа, не прави дуспа тука. Добре. Изморени са като че ли нашите момчета. Ся. Ще направим така. Кирил Десполов ще се появи тук. Георги Йомов. И Амди Булморков. Надяваме се да се случи нещо. Тъй като до сега според мен трябваше да сме вкарали. Обаче не сме. Продължаваме да ги натискаме.
Да видим какво ще се случи тук. Успява да изнесат топката някакси. Страхил Попов, Георги Йомов, отново Страхил Попов, много добре. Чочев, Янис Карабелов, Чочев, Янис, Преслав Буруков, Георги Йомов и 1 на 0. 1 на 0. Откриваме резултата. И Буруков е леко-леко контузен, затова ще вкараме Тонислав Йорданов там да се мъчи отпред. 1 на 0. Ще съм много-много доволен, ако успеем да вземем някаква хубава така победа като за край тук. Много-много, тъй като реално ние ги доминираме. Както беше и с Швеция, но там не успяхме да си завършим шансовете. 6 минути продължение е дал тоя пич. Аре, момчета. Браво. Тук трябва да свие край. Ако не знам какво ще се случи. Георги Йомов отнема. Напредва. Георги Йомов и 2 на 0. Браво. Най-хубавия матч на Георги Йомов с националната фанелка. Е, хора, поне някакси ми дава това някаква надежда, че може да направим нещо в следващия цикъл, затова аз мисля, че ще е хубаво да я продължим тази поредица. Пишете все пак вие в коментарите какво мислите. Искам и да ви благодаря за отделеното време. Успяхме да ги думнеме поне. Да са живи и здрави. Сега явно сме се качили до 60-та позиция на класацията за ето пред отбори като Босна, Исландия, които Исландия, да. Ние ако сме пред Исландия, аз съм поп. Исландия си играха на световно или беше европейско, или европейското и си направиха хубаво европейско, а ние сме били от доста време. Но ще видим в следващия цикъл, ще ви кажа евентуално следващия епизод каква ще ни бъде групата, с кои отбори ще бъдем, какво ще се случва с националния отбор. Не лош цикъл, но можеше повече. Ще видим и какво ще се случи с Лигата на нациите, там също хубави мачове. Благодаря ви за отделеното време. Ще се видим в следващия епизод.